избори, беше внесен вот на доверие за председател на ЦСМ на Комитет. И след това гласуваме, резултатите са следните. 45 гласа в подкрепа на Мартин Димитров, против 9, въздържали се 3, от 57 гласували. Като организации на СДС в страната, 18 организации подкрепиха моята политика на председателя, 2 организации на СДС бяха против, 2 организации се въздържаха, 6 организации отсъстваха, една организация в Шописката гласува мешано за против и въздържава се. Това са резултатите от проведения вот на доверие за председател на СДС. Добър ден на всички от мен. Последните президентски избори бяха не особено добри за редица партии. Аз смятам, че СДС е по-различна партия от останалите и не може да продължим работа без искането на такъв вот на доверие. Не можем просто да се направим, че нищо не се е случило. Това е европейския начин за търсене на подкрепа от националното ръководство на партията. Това е от тук нататък, за мен е по-важният въпрос. Аз казах на колегите, че тези избори бяха една тренировка за ГЕРБ. Тренировка, на която случиха всички възможни фалшификации и манипулации. И какво и какъв извод? Те видяха, че победителите не ги съдят. Един-два дена се показа запис от Плевен, как сменят бюлетините. Един-два дена очевидците разказваха как има много нарушения. И накрая се говореше само който победи. Те ще приложат същата схема и на следващите парламентарни избори, като всички нечестни възможни средства ще бъдат използвани. Затова и призовах и поисках взимане на всички мерки, така че СДС в такава среда и ситуация да бъде успешна. Да се справим, защото средата ще бъде точно така. Ще вземем мерки за вътрешно укрепване на партията, включително структурно укрепване, имаме нужда от такива мерки. Ще вземем мерки за още по категорични политики, като нашето дългосрочно позициониране е интелигентна опозиция на ГЕРБ. И разбира се, категорично разграничаване от БСП. БСП винаги са били наши основни опоненти, винаги ще бъдат наши основни опоненти. И тяхното недопускане на власт е основна цел на СДС. Какво очакваме от тук нататък? Много трудна година и много лоша икономическа среда. Комбинацията от световна криза и не особено компетентно правителство е бедствена за българските граждани. И аз твърдя, ние смятаме хората на тази маса, че българското общество ще поиска една нормална, разумна алтернатива. Защото нито БСП, нито ГЕРБ могат да се справят с последствието от кризата, която продължава в момента. Тази алтернатива трябва да се опитаме да бъдем ние и да убедим хората, че има смисъл да се гласува за нас и да ни подкрепя. Заповядайте за въпроса. Как отговорят на отказа на 30 човека да гласуват за гласуването? И как да ни да бъдем интелигентната опозиция и да знаем какво е позовали по предишната тясна партия на фона на силните? Първо да отговоря аз на въпроса. Не са 30 хора, които отказват да гласуват, а са 18. Тоест, ако ги съберем дори с въздържалите си и тези, които са против, това е общо 30. И пак казвам, 18 организации подкрепят лидера на СДС, 2 против, 2 въздържали се, като организации на СДС, областни. 6 отсъствали на местно. Дори организацията в Шопия. Простете, може ли да ни кажете колко души присъстваха на съвета? 57 души са гласували от 75 присъстващи. А колкото общо са намират това? Членовете на Национален съвет с кой дама каза, че има 6 представители на 6 областни организации, които отсъстват. А защо отсъстват? Тези от 18-та. Ами, за мен лично е необясним още повече, че имаше решение на Градския съвет на София да се гласува против такъв вот на доверие. Но явно в последния момент нещо ги е провокирало колегите да, след като бяха по медиите с тези вътрешни.
тези 6, що са отсъствали? Ами, винаги има отсъстващи представители на областните организации на всеки национален съвет. Не е нещо специфично. Някои аз мога да ви ги кажа, не знам какво ще бъде там. Градската организация на Пловдив има решение на градския съвет да се въздържа. Същото решение имат и областната организация на Велико Търново. Организациите, които бяха против, са Ловеч и Благодаря. Всички важни решения на партията са взимани дори при по-малък форум на този. Аз два пъти съм избиран от всички членове на партията с около 60%. Сега отново имам 60% от хората, които до тока са гласували за водената до сега политика. Една демократична партия, решението винаги се взима с подобни съотношения. Така че това въобще не ме преси. Аз смятам, че е според разумно, така да кажа. Колкото до това, че ГЕРБ се опитва да ни измести, аз съм уверен, че има план за там. Хубавото на Цветанов е, че той много от нещата, които тайно прави, явно разказва. Той казва така, следващия парламент вижда присъствието на ГЕРБ, БСП и ДПС. Това, което не казва, е, че готви коалиция с БСП. Това е план на Цветанов. Да няма други десни партии, да каже ГЕРБ, какво да правим, нямаме и в името на страната, да да правим коалиция, да спасим държавата. На това коалиция с БСП. За това нашата отговорност, това го разказах от които на колегите, за това да направим всичко възможно. С малкото ресурси, които имаме, ние нямаме парите на ГЕРБ. Нямаме десетките милиони, които те качват. Трябва да направим така, че и в следващия парламент има едно стабилно присъствие на СДС и приятелите. Не питайте за коалиционната политика, тази тема предстои да бъде анализирана. Няма да ви кажа. Господин Димитров, това не е служебна победа ли беше от ваша страна? Или било. И кого радва тя? Ангели, слушал съм какви ли не странни подмятания, както се казва последно време, но мога да ги интерпретация. Мога да кажа следното нещо. СДС не са най-демократичните партии. И биван съм два пъти от всички чинове. Можех сега да кажа, като всички лидери на други партии, които загубиха изборите. Нищо не се е случило, имам 4 годишен мандат, може да не искам вод на доверие. Много хора днес ме питаха, защо въобще искам вод на доверие, като мандат ми е 4 годишен? Защо въобще се влиза в тази процедура? Защото след загуба, а президентските избори са загуба, се иска отношението на хората. Тези хора, които ме подкрепиха, и хората, които имат добри резултати на местните избори. Тоест повечето хора, които са постигнали кметове, голямови съветници, те подкрепи, затова също е важно за мен. А колкото до коя победа, каква ще се окаже, нека да видим бъдещето. Нека да видим бъдещето и аз смятам, че достойното място на СДС ще бъде спечелено отново от всички нас. Кой е по-големият враг на СДС, че малко по-напред не помня? А ГЕРБ или БСП, БСП не си мога как да се разпада, но ГЕРБ вече печата плавно от това предмет. Не се съмнявайте, че е така. СДС беше създадена като партия, която да създаде и устоява демокрацията в България. Виждате, че нашата мисия отново трябва да бъде изпълнена, тъй като ГЕРБ нарушава всички демократични правила и процедури. Без да се замисля дори. И някакси, ако това би било БСП, ако БСП би бил извършител на всички тези престъпления срещу демокрацията, не би случило толкова много. Това, което прави ГЕРБ, е извън допустимото, извън разумното. Отново трябва да има някой, който да каже, не може така да се продължава, който достоява свободата, правилата и демокрацията. И кой освен нас може да свърши това? Кой? Няма никой друг, който може да свърши това. А тази мисия съм убеден, че за една значима част от българското общество е важна. Убеден съм, че за една значима част от българското общество успяването на демократичните правила е нещо което. Има ли знак за равенство между БСП и ГЕРБ, според идеологията и движението на СДС? По-конкретно ще ви кажа, че в началото на демокрацията си спомням как Андрей Луканов искаше да има добро и лошо БКП. Едно от ляво, другото дясно и те да спорят помежду си. В
Това, което виждам в момента в България, е реализацията на неговата мечта. Доброто БКП става ГЕРБ, лошото БКП е БСП. Това виждам в момента. И това е опасно за България. Те се опитват да направят по-лесен модел и в крайна сметка да партнират. Ние това не трябва да допуснем никаква цена да се случи. Казвате, че Цветан Цветанов има план да се прави управлява и че казва, че следващия парламент ще бъде за БСП и ГЕРБ. Това показва обаче социологическите проучвания и смятате ли, че именно на ГЕРБ политическа партия би било доста по-удобно в следващия парламент, като има СДС, макар и с малко депутати, все пак вие сте дясна партия и сте член на едно европейско семейство. Не сте гледали сколко социология според мен. Защото социология няма. А социологията показва, че СДС в момента прескача дори само при евентуални парламентарни избори. Това са нашите резултати от местните. Около 4% и половина СДС само на местните избори. Но проблемът е, че тези проценти не са достатъчни нито за мисията, нито за каузата на нашата партия, нито за целите на СДС. Нашата задача е да постигнем много повече на СДС. Защото чух неколкократни изказвания от господин Цветанов, който каза, че силно се надява в следващия парламент, десните хора да гласуват само за ГЕРБ и да има по-малко партии. Това изказване, което той неколкократно направи на Паричовка, ако той е десен човек, би искал, защото всяко правителство в края на мандата понижава своя резултат. Това ще важи и за ГЕРБ, проверявам и независимо от инструментите, които го използват. Аз на тяхно място бих искал да имам десен демократичен партньор, но Цветан Цветанов казва, че не иска да бъде нещо. Той казва, че не иска десен демократичен партньор и други казва, че се надява в следващия парламент да има по-малко партии и ГЕРБ да обере целият десен вод. Което означава, че техният партньор ще бъде или БСП, или ДПС. Това е края на изречението, което той сам не довърши. Знаете ли, когато Петър Стоянов си тръгна 2007 година, аз смятам, че само загубих. Моя съвет към него беше тогава, господин президент, поискайте вот на доверие, аз ще ви подкрепя, хората ще ви подкрепят, си тръгвайте, защото ще настъпят война на хаос партия. И се оказа това. С неговото тръгване дойде Пламен Юков, който беше един много успешен експеримент. И когато аз поех СДС в края на 2008 година, партията беше финансово фалило, това не съм го казвал, за да спестия на нашите симпатизанти, но партията беше фалило, беше много тежко и политическо и организационно състояние. И сега смятам, че по-добрия вариант е да продължи плана на укрепване, който сме започнали. Смятам, че този път е успешен, независимо от президентските избори. Аз смятам, че на президентските избори ние по-скоро подценихме много фактори, и имахме грешни преценки за важни неща, които, надявам се, грешки никога повече да не бъдат. Но съм убеден, че това ръководство има още много потенциал. А когато има човек съмнение, най-удачното, което прави, е да поиска повторно подкрепата на хората. Това направихме. Не се ли събрахте да направите анализ на постигнато и непостигнато? Остава у мен мрачното впечатление, че сте свикали национален съвет само заради